Ето вече втора гостинцата. Нали се водещото автобус. Е там с вина. Ето ги такива. Ой. Те че се преби. Дали ли си? Добре съм. Чакай. Добре, спокойно. Спокойно. Телефона е здрав. Спокойно. Спри го малко, върни го. И защото гледаш в него, не в краката си. Не са чудо голямо. Да. Всеки може да се преби. Нищо. Честно мисля, пак е на релсите да съм. Автобус на служба. Чайчик изчакал спокойно. Какво? Просто по едно време, нали, върнах се. Върнах се, просто те чакам, нали? И застанах там да гледам реката канала. Извиняй. Добре.
минути ходене. 5 минути маса. Може и повече вече. Не 5 минути, защото ни кръвта. Чай да не би са да ни дадат зелено. Да. Да. Хайде де. Да, това е гадното, че... Да. Ако не работи, не може така. Нали продължаваме? Има ли след тях? Да. После на обратно, нали? Ета кола, мене не смея да пресича. Чакайте, не знам кой откъде ще ни дойде. Его той от... Все не ни пуска. Това е пълно безобразие. Ето я върват натам. Просто като спрат всички коли, тогава ще... И бабата това цял ден ще седи така на черно. Може за толкова малко да чакаме. Ние... Не знам, просто казвам. Нещо не е как се трябва. Да. Нали си написано? Нали е студентски? Чакаме си. Може да се не смея да рискува. Айде, бързо спряли са ги. Чакай. Ма спряли са ги. Колко време и тях са ги справи? Изведнъж ще ги пуснат и ще стане страшно. Може да минем докато ги пуснат. Сега нека минат, просто гледат. Явно не ги пускат. И да, не знам какво има на този стопар. Преди няколко месеца работеше като бяхме тук. Не, да. Ако го пуснат сега, ад. Просто... И този човек и той не може. Как ще пресечем сега? И да, 10 пъти трябва да чакаме колите да в едно кръстовище да минат. Значи нещо. Още малко. Али ще го дотърпиш? Ето пак започват тези железа.
This is fantastic. Я сам не присмотрю. Това си личи, че е ново, освен само релсите, нали? Това си личи, че е ново, ама освен релсите, те са стари. Не, да. И това тук отгоре от Google Maps, как изглежда, ще ти го показвам после. Боже, бензина. Бензина колко мраза, като трябва да умириш. Просто виж. Ето тук след при няколко месеца то си е най-също, но иначе да, обрасло си е. Мале, тук дори не се и виждат релсите. И там свършено, просто искам да доследвам до там. Ето малка част от релсата, иначе са трупано. Ето само леко. Ето тук би трябвало това да продължи натам и бе така село. Вече там няма. Да, по принцип там вече са демонтирани. Ето тук има една пътка към по-добре, казвам да са. Ето виж как продължава. Другата е оттам идва, обръщалото. Да, но просто на тук тая част е демонтирана явно. Не, ето. Ето виж едната релса. Времето съветвам, нека да го. Абонирайте се за канала. И чао!